Здравей! Как си? Здравей! Добре съм, благодаря. А ти как си? Какво мога да направя за теб днес? Добре съм. Искам да те питам за книгата Левит в Библията. Разкажи ми за нея, какво знаеш. Всичко. Сега. Книгата Левит е третата книга в Библията. Тя се фокусира върху законите и ритуалите, които Бог дава на израелтяните чрез Мойсей. В нея ще откриеш инструкции за жертви, чистота, свещенически функции и начини за поддържане на святост в общността. Това е централна част от закона, който регулира живота на израелския народ. Дай ми още информация. Левит е разделен на различни секции. Първата част описва жертвоприношенията, как да се правят, от какви животни и в какъв контекст. След това има правила за свещениците и техните роли. Има и закони за чистота, какво е чисто и нечисто, както и инструкции за празници, които трябва да се спазват. Ако ти трябва конкретен аспект, кажи и ще се фокусирам върху него. Разкажи ми за чисто и нечисто. В Левит се описват различни категории за чистота. Нечисти са хора или предмети, свързани с болести, определени телесни състояния или дори определени храни. Чистите трябва да следват строги ритуали, за да се възстановят. Целта е да се поддържа духовна и ритуална чистота, която е свързана с Божията святост. Добре, коя храна е нечиста? Разкажи ми. В Левит се посочват различни групи храни, които са нечисти. Например, не трябва да ядеш свинско, раци, влечуги, както и всяко животно, което не е с раздвоени копита или не е преживно. Освен това, трябва да избягваш кръвта от животните. Тези правила са част от поддържането на ритуална чистота и спазването на Божия закон. Вау! Добре, дай ми още информация. Левит също така обяснява какво означава нечистота в ежедневието. Например, жената след раждане или човек, който се е докоснал до мъртво тяло, се смятат за нечисти за определено време. След изпълнение на определени ритуали, те отново се връщат в общността. Това регулира както физическата, така и духовната чистота в обществото. Кажи ми, кое е най-важното от книгата Левит? Най-важното е, че Левит поставя основата на свещените закони, които определят връзката между Бога и израелтяните. Чрез тези правила, те се учат как да живеят в святост и как да поддържат близка връзка с Бог. Това е централно за идентичността и религиозния живот на народа. Добре, благодаря. Чао! Няма защо. Радвам се, че можах да ти помогна. Ако ти трябва нещо друго, винаги съм насреща. Чао!